И на финала в футбол. В неделя отбора на Партизан Червен бряг прие гостуващия тим на Локомотив Горна Оряховица в среща от 14-я кръг на шампионата на Северозападна В група. След добрата игра на отбора в предходния кръг и липсата на късмет в над 10 чисти положения пред вратата на Левски 2007, този път футболистите ни тръгнаха с надежда за повече шанс в атаката, за да зарадват верните си фенове с добър резултат. За жалост, очакванията и този път не се оправдаха. Гостите поведоха с 2 бързи гола дело на Тихомир Кънев в 8-та и 10-та минути, а опитите на домакините да се върнат в мача не бяха увенчани с успех. Преди първото попадение на Кънев, Мариан Маринов можеше да изведе Партизан напред в резултата, но след негов удар топката срещна страничната града. Така в последвалата динамична игра в 76-та минута Локомотив стигна до третия гол, с който бе оформен и крайния резултат 0-3.